Здравейте, ленивчета! Вие знаете ли за продуктите Легами Милано? Сега ще ви разкажа за тях. Те са една италианска марка, която са наистина много добри хора и те наистина много се трудят за нещата си. Сега ще ви покажем едно от тях. В момента виждаме един техен продукт. Това е No Pro Bulama, една химикалка с два цвета, която единият цвят е розово, а другият е такова тиркоазено. Той е много стойностен, защото аз съм го купила, мисля, че преди една година и още пише толкова перфектно. Затова на Легами Милано са стойностни нещата. Може да си купите от магазин Orange, Helicon и Ciela. Дано да ви е харесало това видео, абонирайте се, лайкнете и